Здравейте, приключи поредната сесия в Страсбург. Няколко са основните теми, които са важни. Едното е, приехме с много голямо мнозинство доклад за въвеждане на данък върху финансовите операции. Това е препоръка. Надяваме се съвета да бъде подтикнат от това решение и да вземе своята позиция. Този данък не облага гражданите. Този данък до голяма степен допринася финансовата система, за която бюджетите се натоварват изключително много, да участва в разпределението на тежестите при криза. Отдавна агитирам за него. В България той няма да се отрази зле. Надявам се да се чуе в съвета и страните членки да го приемат. До голяма степен той ще облегчи и бюджетите на страните членки. Съответно, това е добре и за данъкоплатците. Имаше едно обсъждане на темата, свързана с симулиране на растежа, с малките и средни предприятия. Съвсем накратко мога да кажа, че ако искаме различни мерки от комисията, включително използване на недоговорени до сега средства, трябва да сме наясно какво става в България. За съжаление, в България едни от най-зле използваните средства са именно за конкурентоспособност и малки и средни предприятия. Затова казах, че комисията трябва да наложи не само стимули за добри практики, но и санкции тогава, когато едно правителство не се справя и лишава бизнеса си от възможности за достъп до европейски фондове, както се случва в България. Обсъждахме и приехме решение по проблема, свързан с използването на отпадъци, на ново използване на отпадъци. Между другото, важна за България тема. Заради забавяне в закона, Европейската комисия е започнала срещу България процедура. Тя може да доведе до половин милион евро годишно глоби, което са изключително високо и няма никакъв смисъл това нещо да се случва, само защото се забавя закона или се приемат лоши закони в България. В това решение се призовава да се сложи срок до 2020 година за закриване на откритите сметища. Говори се за това, че всичко това, което може да се рециклира, би трябвало да се рециклира и не да се изхвърля. И се въвеждат действително по-строги регламенти, свързани с опазването на околната среда, използването отново на продуктите, които могат да се използват, и се очаква това да доведе до поевтиняване на ресурсната база. Беше прието, имаше и обсъждане, беше приета една резолюция, свързана с равните права на мъжете и жените, една тема, по която съм ви информирал, говорили сме. 16% е разликата в заплащането в Европа, в България още по-голяма, около 19% за мъж и жена на една и съща позиция, което е абсолютно недопустимо. България също, процента на жени, които са на ръководни позиции, е много нисък. Само една от 10 ръководни позиции се заемат от жени. Може би повече извън държавната администрация, но факта е, че е много нисък и Европейския парламент насърчава страните членки да работят така, че да се компенсират, да се изравнят тези разлики. Беше приета и стратегия за вътрешна сигурност. Това, което се радвам да кажа, е, че темата за киберсигурността беше отразена вътре. Очакваме и след няколко месеца стратегията за киберсигурност, една тема, по която от 3 години работи и предлагам в Европейската комисия. Имаше и много разгорещен дебат по визите за Канада и специално отпадането на визи за българи, румънци и чехи. Това бяха основните теми от тази сесия. Мисля, че до голяма степен те имат влияние и значение за ежедневието на българите.